Александър Мартинов Дончев, училище Субач Киро. Аз съм българче. Аз съм българче и истинна майка мене е родила. С хубост и блага обилна е моята родина. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, в край свободен аз живея. Всичко българско и родно, любета, че е милея. Аз съм българче и расна. В дни велики, в славно време, син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе.